Здравейте хора, аз съм Залога и днес... Залога 17. Залога. И днес ще снимам с един мой приятел Алекс на Modern Combat 5. И започваме, хора. Аз имам 3 канала. Ау, ударих се. Бум! Това е играта в общи линии, трябва тук да се стреляме. Изпълняваме мисия, някой друг път ще играем онлайн. Може ли? Ето, се опитам този път да минам мисията. Наса. Арбей! Арде си мога клипа. Абе, се дал брат тебя. Килиш му стреляш, бей. Не. Там имаше още майстра. От някъде имаше още, сигурен съм. Те на какъв език говорят, бе? Окей. What the fuck? Stay close, Mika. Майки ТВ. На Майки ТВ. Къв ти, бе, ей? Къде го застреля, хора? Oh, fuck! I'm okay. Get to the exit. Добре. И хора, тук имаме бокс, в който има Nice. нещо, което нещо сега ще го пуснем. О. Как да мина? Айде. Come on. Къв си ти, бе, ей? Къв си ти, бе, циганка? Какви сте ви, бе, циганки? И сега хора ще ги унищим. Зареждате се телефона. Твоя. Откъде да знам къде ми е? Бум! Хора, имам чувство, че сме към края на мисията. Не! Той отиде там някъде. Бе, двама са. И двамата с хедшот. Следващата мисия. Айде после. Ама... Сори, обаче аз нямам такова. Града! Излязох, бе. Къв си ти, бе, ей? Хората ли ще стреляш, бе, ей? Аз съм човек. Не бе извънзедно. Ей, лора извънзедно. Само да ви кажа, дислайквайте всички клипове на... Как беше? UFO Pro. И лайквайте всички клипове на... Венвен, Алекс Сачев, The Pro Games. Това са моите 3 канала. В другия клип, който ще го направим, ще ви дам съвет как да се качите арена, защото в Lava Hunt много добре се справим на Clash Royale. Не всички хора имат Lava Hunt. В смисъл имам Legendary картата. Open един пак. Са ти много кефи. Бак.
Банк. Тъй. Не вле. И моля са нещо. Това оръжие може ли? Като питах оръжие, може ли? Още едно такова трябва да ми се Може пади. ли сега за игра? Чакай. Я че отваряй. Много яко се отваря. Яко оръжие. Супер. Абе. Имаме ново оръжие. И ето го и него, хора. Това е Sharp 28. Уно. Пуш. И вече да. Апгрейд. Апгрейд и... Вау. Еха. МК1. Мога ли сега? Чакайте. Чакай. Окей, ти си. Shadow Higgs. Не, това не беше едно. Ja? 3 свободни за отваряне безплатно. Аз един, ти един и аз един. Голд. Окей, хора. И друго. Уоу! The fuck? И има още едно. Your pet. Окей. Абе, колко има за това? 3. Ефект. Той ако го съберем, брат, ще бая. Батяк това е оръжие. Рейфеймо. И open one pack. Аз да си изтегля ли на другия телефон? Ма то пак е с Wi-Fi. Първата мисия е брутална. Трябва да стрелям един хеликоптер с картечница. От лодка. Еха. Вау, базука. Мога ли сега аз? Тук има много безплатни пакове, бе. Отваряй ги тук. Супер! Джебове! Бруталити, брат. Яко. Мога да си боядисам някое оръжие така. Пак ли има, бе? Но много. Добре, не искам да играм. Ето така. Супер. Е така ще си боядисам някое оръжие, защото е яко. Значи хора, зато и трябва да събираме много. И това не изглежда зле. И тук. Давай тук. Това ще е яко. Лилавото. Пълен голд.
Така да се облечем, искаш ли? Да. Не, той ще облечем вместо. Мога ли вече... Абе, ей! Окей, хора. Сега Алекс ще играе преди да свърши клипа. Phoenix, hostiles are surrounding the area. Make your way through the building as quickly as possible. Tell me what's going on. Listen, there was an attack on... Я се тръгвам да седна. Това направо беше пак опенинг. Този клип. Първи клип. Пак опенинг, хора. И сега Алекс започва да играе. Слендър. Просто Слендър. Просто Слендър, бе, това баба ми. Лели, тук като стана на 14 да спираме клипа. Що? Защото ми да само до 15 минути клип да качвам в YouTube. До 15 значи. Да бе. Let's go. Не фиха ми бомбите. Може да се ми забиш. Ти работиш. Не фиха дръвлено си грати. Я да се разменим, а? Да, не са. Аре да го спираме вече. Чакай. 14 минути правим и го спираме. Там не сега и сега ще мина. Сега банк. Челендж. Дън. Stay back. Мисля, че качеството на клипа е много лошо. Стана, я виж как. Арве! Отей там, бе! Откъде там? Оттам! Там. Не оттам. Оттам до вратата има. Горе-долу зад стои. Много ли стана тъмно? Причернян ти е, Алекс. Уа! Не съм му отдочила там, бе. Вау. Моя обаче не работи. Окей, хора, почти свършихме с клипа. Айде, бе! Как легнаха? Хора! Не знам дали го видяхте, обаче ще беше много смешно. Но така, само някакъв панар. Абе, простаци! Умрете, бе! Умри! Последен кил! И хора, това ще е всичко от моя клип. Не забравяйте да се абонирате и чао!